Никога! Всъщност, погледни! Приготви се да се поопърлиш. Мерникът ти е по-кофти от серния ти дъх. Застудява. Аз съм господин Зелена Коледа. Аз съм господин Слънце. Аз съм господин Мехур. Пази се да не изгориш. Наричат ме Хитмайзър. До каквото се докосна, топи се в миг. Не съм ли велик? Не съм ли велик? Аз съм господин Бяла Коледа. Аз съм господин Сноу. Аз съм ледена висулка. Аз съм господин Скреш. Наричат ме Сноу Майзър. До каквото се докосна, превръща се в сняг. Не съм ли юнак? Той е господин Бяла зима. Той е господин Сняг. Той е ледена висулка. Той е господин Скреш. Наричат ме Сноу Майзър. До каквото се докосна, превръща се в сняг. Не е ли юнак? Не признавам нищо, което е под 15 градуса. Нека да е 4, 3, 2, 1 и накрая да замръзне. Какво стоите? Гледайте, Алфи! Помощниците на дядо Коледа сигурно са тръгнали да агитират хората отново да искат Бяла Коледа. Тичайте да ги спрете! Погледни, обстрелват ни! Справочникът ми! Не! По-добре вземи мен! Хайде, Джингъл! Качвай се! Хванахте! Държете здраво! Готово? Реших, че е дошъл краят ти. Да, аз също. Избягаха. Измъкнаха се. Не искам нито един ден да е по-топъл от 4 градуса. Предпочитам 20, 30, дори 40 градуса. Той е господин Зелена Коледа. Той е господин Слънце. Той е господин Мехур. Пази се да не изгориш. Наричат ме Хитмайзър. До каквото се докосна, топи се в миг. Не съм ли велик? Не съм ли велик? Велик друг път. О, велик съм пък.